Дигиталните технологии, новите машини и роботизираните системи променят все повече лицето на селското стопанство. Автономните трактори, дроновете и роботизираните системи за бране на плодове и зеленчуци са само част от иновациите, които вече се използват в земеделието. Всички тези технологии обаче не само увеличават ефективността на производството, но и намаляват зависимостта от работната ръка, която става все по-голям кът. Дигитализацията е тук, но готови ли са фермерите? В момента гледаме с интерес и бавно стъпваме. В една такава година, когато липсват средства. Казвам, липсват средства. Банките също нямаме обратно внимание, защото обикновено те гледат дали си на печалба и тогава ти дават кредит. Не можем много да мислим за иновации и техника. Вижте, в момента се отвори плана за възстановяване, интересът какъв е по машини и така нататък. Надявам се, че тези новите тенденции, всичко това ново ще навлезе и при нас, но няма да е масово. Айде, единици ще посегнат, които имат заделени средства, ще закупят тази нова техника и ще работят. Другите ще чакат, ще гледат и ще се опитват да се оптимизират по друг начин. Същият въпрос задаваме и на фермера Георги Радев от Сливенско. Света така или иначе се развива. Неименуемо така или иначе това нещо ще навлезе в земеделието. Малко по малко навлиза. Ето пръскачки, които пръскат там, само където има плевели. Слагат се разни камери, разни какви нещо роти. Със сигурност идва и този момент, в който, доколкото знам, то преди колко 4-5-6 години вече има автономни трактори, започнаха да създават кейс и къде или не. Всички други компании след тях започнаха да го вкарват това като идеи, като разработка и така нататък. В крайна сметка, един момент може би ще стане и така. В България едва ли ще стане утре, но след 5-10 години, както преди 5 години, ако бях ти казали на някой, че ще пръска с дрон и дрона му ще ходи по блока му, ще му пръска царица и съвън, ще кажа, те лут ли се бега тук? Ма занимай с глупости. Но ето, факт е. Може би след 5-6 години долу-горе това ще се случи. Проблемът с работната ръка тепърва навлиза, защото поколенията много се промениха. Родителите като родители в старанието си да направят и да облегчат живота на децата си ги разглеждат прекалено много и от старание ги правят мамени детенца, без да се изцапат, да не се изцапаш, да не се окалеш, да не скачаш. Ние като малки не сме имали такъв проблем. Въобще. Падаш, ставаш, отран си, ударен, то това нещо започва още от там, от първите 7 години. Много малко колеги, за съжаление, много малко деца се възпитават по този начин, да имат поглед върху нещата и да имат реално да могат да се докоснат до производството и производството на млека, на мед или на зърно, на пшеница, на хляб, каквото и да е. Да, имам и много колеги, които аз съм един от тях, който дъщеря ме с мен всеки ден, когато съм на полето и в жътва, и всяка кампания. И да, може да не е правилно или много хора може би ще ме обвинят, но аз се разрешавам да кара и ще продължава да кара, ако ще каквито и проблеми да имам с който и да е, защото това дете един ден ще наследи това, което аз съм създал и искам да продължи да го развива.